Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Иво Стоянов ни връща доста назад в годините, към далечната 92-а година, и се интересува от това по какъв начин бе постигната тоталната доминация на отбора на Франко Уилям с водещия пилот Найджел Менсъл. Дали това се дължеше на двигателя, на активното укачване, на някакъв друг фактор, и в крайна сметка как да си обясним наистина тази славна за британския лъв година. Много са факторите, които определят успеха винаги в Формула 1, и през 92-а година, когато Формула 1 започна да се излучва в България, макар че действително RTL също беше един основен канал, по който хората наблюдаваха състезанията, в крайна сметка причината за тази тотална доминация на Уилямс и на Менсъл беше именно комбинацията от всички тези фактори. Със сигурност двигателя на Рено беше най-добрия от всички. Не случайно Бенетон в продължение след това на няколко години с Шумахер се стремяха да го получат. През 95-та го получиха. От друга страна, активното укачване беше на едно изключително високо ниво. Трябва да кажем, че примерно в неговата разработка основна роля играеше Пади Уолл, който доскоро беше част от големи успех на Мерцедес в модерната Формула 1. Аеродинамиката беше на Адриан Ньюи, така че автомобила беше на едно наистина невероятно ниво, а Менсъл беше в най-зрялата фаза от кариерата си, след като беше натрупал доста горчив опит от загубени състезания в миналото, от не съвсем добре работещ екип около себе си, в който той успя след това през 92-а наистина да се интегрира по възможно най-добрия начин, макар че след това и той се раздели отново с отбора на Уилям, защото Ален Прост трябваше да влезе в тима на негово място и той просто си тръгна. Но все пак в хода на самия шампионат 92-а година нещата се развиваха прекрасно. Нищо, че от един момент нататък стана ясно, че Рено обира изключително активно за ангажирането на Прост, пък и самия Франк иска да вземе Прост и да освободи Менсъл в крайна сметка, защото те двамата нямаше как да бъдат съотборници. Но самия сезон беше наистина една тотална доминация на Уилямс. Автомобила беше абсолютно извънземен. В смисъл, дори дистанцията, която в момента има между Мерцедес и останалите в Формула 1 и примерно дори 2014 година, не е, в никакъв случай не е била така голяма никога в този период на доминация сега, в който се намираме, колкото по-напред беше Уилямс от останалите, но след това нещата там бързо започнаха да се променят. Това бих казал, че просто комбинацията от невероятна аеродинамика, активно укачване, активна електроника, която работеше в много звена на управлението на автомобила, не само на укачването, с карането на Менсъл, с двигателя на Рено, който беше абсолютно далеч пред всички останали в този период. Нещата се получиха по превъзходен начин и Менсъл в крайна сметка стигна до една абсолютно заслужена титла в неговата кариера във Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.